Невероятно е, но е истина, че променяме света от 1994 година. Живеем с нашите ценности всеки ден и знаем, че всяко споделено послание, всеки приветстван клиент и дистрибутор е победа за планетата и за хората. Виждате ли, всички ние можем да постигнем промяна с Aquasource. Постигнете промяна, като подкрепите своето здраве и здравето на хората около вас с продуктите на Aquasource. Постигаме промяна за планетата, като работим по проекти за устойчивост, за да помогнем за опазването на нашата природа. Можете да постигнете промяна за хората, като знаете, че 10% от печалбата ни след облагане с данъци отива за благотворителната организация Lightsource Charity, за да финансира проекти, които подобряват живота на децата. Можете също така да промените своя начин на живот и живота на другите, като споделяте това, което предлага Aquasource. А това, което предлагаме ние, е страст към всичко, което е чисто. Чисто благо от нашите висококачествени съставки с естествен произход. Чиста възможност да печелите пари по свой начин и да започнете собствен бизнес. Чиста гъвкавост с работа, която да отговаря на вашия график. Чиста свобода. Няма пречки да започнете. Не е необходим опит. Чист стремеж. Постиженията ви с Aquasource зависят само от вашето време и амбиция. Чисто забавление, подкрепяща общност, фантастични събития, обучения от най-добрите, признания и невероятни награди.